Вземи всичко. Всичко. Нямам ще въртела. Всичко. Виж бе. Визай! Майка ти да ебата, Нели, какво чакаш отвън те? Ячка, паяч! Майко. Майко. Quanto é mato no psoe? Ah, não, stupio е. Да нещо чакаш отвън, като тяга бухала и влизай вътре! Защото ще ме изяде и мене, бе, тъфък. Нямаше, ако беше влезнал. Да, бе. Аз мъкнах. Си изчакаш. Мер, виж какво правя. Бай да бе, клипнах всичко. Та не, вземи си локи-токито. Бък намерих. Ужас. Как ще ме изяде тая ламя, бе. Боже, боже. Виж, може да се заредя той. Кое бе?